альтернатива от предыдущих управляющих. За Google, голосовом Google избирать. Като то си е видяло, че държавата е ограбена и значи аз не искам и малкото, което е останало в държавата, да се разграби. Не съм член на ГЕРБ. Тяхен симпатизан съм за това, че тук има една воля и желание за една коледна промяна. Промяна на, даже и на мисленето, на повечето на действието. Трябва да остане този човек, да промени каквото е почнал да променя. Факт е, че има много грешки, но човек се учи в движение и си мисля, че на следващите избори ние ще го покажем. Политиката на специално господин Борисов за изграждането на инфраструктурата е много правилна, защото няма как за тези разбити пътища да привлечем чужди инвеститори, защото няма български инвеститори, които да извадят толкова пари да отворят нови работни места.